Значи една жена много отслабнала след боледуване и лекарът й предложил направо да си купи една коза, защото козето мляко било много полезно и ако може да го пие сурово, директно да случи от козата, ще е най-полезно. И жената е изпълнила за ръката на лекаря, купила си една коза, измила и боските и почнала да бозае. Отива след 2 месеца на контролен преглед и лекарът такъв супер учуден, нали, колко бързо е наддава и вика, нали, браво, браво, нали, много добре изглеждате, как сте, нали. И тя ви казва, бе вижте, аз добре се чувствам, добре изглеждам, обаче козата нещо много отслабна. И лекарът казал, нали, добре, донесете ми една снимка на козата, нали, да погледна какъв е случая. И на следващия ден жената носи снимка на козата, доктор я поглежда такъв и почва да се смее много. И жената, нали, очудена, вика, докторе, какво смешно има, нали, какво се приливате от смях тук? И лекарят се засмял и казал, абе жено, какво си направила ти? То това не е коза, а козел. Ja, en! Ja, en!